Знаете ли, откакто свят светува, хората са имали нужда да пазят тайни. Представете си го. От древни пратеници, които препускат с кодирани свитъци, до днешните огромни невидими потоци от данни, които кръстосват интернет, желанието да общуваме сигурно винаги е било двигател на човешката изобретателност. И ето го въпросът за $1 милион. Нали? Точно това е в сърцето на една невероятно завладяваща област, наречена криптография. А отговорът на този въпрос е променял изхода от войни, създавал е глобални икономики и днес, точно в този момент, защитава дигиталният ни живот. Добре, нека да видим какво ни предстои. Ще започнем с основите, след това ще се гмурнем в историческата надпревара между тези, които създават кодове и тези, които ги разбиват. Ще видим и една идея, която променя всичко, идеята за двата ключа. Ще разберем как това ни засяга днес и накрая ще погледнем към бъдещето. И така, да започваме от начало. Какво всъщност означава да скриеш нещо, докато то е пред очите на всички? Звучи почти като магия, нали? Но всъщност всичко се свежда до няколко основни инструмента. В своята същност, криптографията е просто изкуството на тайното писане. Идеята е да вземем смислена информация и да я превърнем в нещо, което изглежда като пълен хаос, като безсмислен шум. И след това, разбира се, да можем да я върнем в първоначалния й вид. Целите са две. Първо, поверителност. Само правилният човек да може да прочете съобщението. И второ, цялост. Да сме сигурни, че никой не го е променил по пътя. Ето как работи на практика. Започваме с нашето съобщение в съвсем ясен четим вид. Нарича се отворен текст. След това използваме един таен ключ и специален алгоритъм, за да го заключим. Това, което се получава, е неразбираема бъркотия, наречена шифротекст. Единственият начин да се прочете оригиналното съобщение е да се използва правилния ключ, за да се отключи или, както се казва, да се декриптира. Сега, тук идва един абсолютно фундаментален принцип. Помислете си само. Още през 19 век един човек на име Керховс казва нещо гениално. Сигурността на една система не трябва да зависи от това колко таен е методът. Методът може да е известен на всички. Сигурността трябва да зависи единствено и само от тайната на ключа. Точно като при ключалка. Всички знаем как работи, но без правилния ключ е напълно безполезно. Разбира се, веднага, щом някой измислил първия код, някой друг веднага е започнал да мисли как да го разбие. И така започва тази безкрайна игра на котка и мишка, тази надпревара, която продължава и до днес. Един от най-ранните известни примери е шифърът на Цезар. Идеята е супер проста. Просто изместваш всяка буква с няколко позиции напред в азбуката. Например, А става Г, Б става Д и така нататък. Просто, но, както може да се предположи, и доста лесно за разбиване. Бързо е станало ясно, че е нужно нещо по-сложно. И нещата наистина са се усложнили. По времето на Първата световна война, например, вече се е стигнало до сложни мрежи, таблици за пренареждане на букви, разбъркани азбуки. И най-невероятното е, че всичко това се правило на ръка, с хартия и химикал, често в разгара на битката. Но, разбира се, разбивачите на кодове също са ставали все по-изобретателни. Например, честотният анализ е бил смъртоносен за простите шифри. Идеята е, че във всеки език някои букви се използват по-често от други. Намираш най-честия символ в кода и вече имаш следа. Друг метод е грубата сила. Просто пробваш всеки възможен ключ един по един, докато оцелиш. И разбира се, златното правило е, колкото повече кодиран текст имаш, толкова по-голям е шанса да намериш слабото място. И така, в продължение на хиляди години, всичко се е въртяло около една единствена идея. Споделена тайна. Един общ ключ. Но през 70-те години на миналия век се появява идея, която преобръща всичко с главата надолу. Идея, която на практика прави възможен нашият дигитален свят. Ето я и голямата разлика. До тогава се използвала симетрична криптография, един и същ ключ за заключване и за отключване. Просто, но с огромен проблем. Как да се предаде този тайнен ключ на другия човек, без някой да го открадне по пътя? Асиметричната криптография решава точно този проблем, като въвежда не един, а два математически свързани ключа. Един публичен, който може да се раздава на всеки, и един частен, който се пази в абсолютна тайна. Най-лесният начин да си го представим е с аналогия. Мислете за публичния ключ като за отворен катинар. Всеки може да вземе този катинар, да сложи съобщение в една кутия и да я заключи. Но тук идва магията. Веднъж заключен, този катинар може да бъде отворен само и единствено с уникалният частен ключ.
Ключ, който само получателят притежава. Гениалното е, че тайната, която отключва съобщението, никога не пътува, никога не напуска своя собственик. И тази концепция за публичен и частен ключ не е просто някаква теоретична гимнастика. Не, тя е в основата на почти всяко сигурно нещо, което правим онлайн днес. Едно от най-важните приложения е цифровият подпис. Тук процесът е обърнат. Криптира се нещо с частния таен ключ, а всеки може да го декриптира с публичния. Това не осигурява тайна, но прави нещо друго. Доказва кой е изпращачът и гарантира, че съобщението не е променено. Това е дигиталната нотариална заверка. И къде срещаме тази технология? Ами навсякъде. Малкото катинарче в браузъра – това е то. Сигурната имейл комуникация – пак то. Когато телефонът ни се актуализира, цифровият подпис гарантира, че апдейтът е от производителя, а не вирус. Да не говорим, че цялата технологична основа на криптовалутите и цялата система за доверие в интернет се крепи на това. Разбира се, силата на всичко това зависи от силата на ключовете. А за да имаме силни ключове, се нуждаем от непредсказуемост, от случайност. Затова съвременните системи разчитат и на псевдослучайни генератори. Те могат да вземат едно малко парченце истинска случайност и да го разтегнат до огромна поредица от числа, която е практически невъзможно да се предвиди. И така, стигаме до днес. Но не си мислете, че надпреварата е приключила. О, не! Тя продължава с пълна сила. И на хоризонта се задава ново, може би най-голямото предизвикателство досега. Вижте, сигурността на съвременната криптография се основава на математически задачи, които са чудовищно трудни за решаване от днешните компютри. Например, задачата да разложиш едно гигантско число на неговите прости множители. За един класически компютър това може да отнеме буквално милиарди години. Да, обаче това, което е почти невъзможно за класическите компютри, може да се окаже детска игра за един нов вид машини – квантовите компютри. Един достатъчно мощен квантов компютър би могъл да реши тези задачи изключително бързо. А това означава, че голяма част от криптографията, на която разчитаме днес, ще стане безполезна. Това е следващият голям противник в надпреварата. Този цитат от пионера в областта Фил Цимерман е по-актуален от всякога. В един свят, в който животът ни става все по-дигитален, способността да защитаваме комуникациите си чрез силна криптография е абсолютно ключова за запазването на личната свобода и сигурност. И така, стигаме до финалния въпрос. Историята на криптографията е история на постоянна ескалация. С появата на квантовите компютри и все по-сложните методи за наблюдение, битката за дигитална тайна навлиза в една напълно нова, решаваща фаза. И отговорът на въпроса кой ще спечели е, той ще определи бъдещето на поверителността за поколения напред.